Здравейте! Вие сте Свръхчовека, епизод номер 2. Аз съм Георги Ненов и днес моят гост ще бъде Дани Георгиев, основател на Iris. Нека той самия да представи себе си и продукта Iris, който за мен е наистина много интересен и много полезен за хората. Здрасти, Дани! Здравей! Добре, здравейте, аз съм Даниил. Това, което правя, е една програма, която се казва Iris. Това е софтуер, който ти прави монитора полезен за очите. Доста хора го ползват така и му се кефат. Аз де факто си го правих за мен, защото нали съм програмист и кодя по 20 часа пред компютъра. И това си е така, решавам си моите проблеми нали, с него, други хора го харесват и да, въобще това е за Iris. Как взе решение да започнеш да работиш по това? Значи аз имам така брънка още от малък, нали? Още си спомням втори-трети клас, че правихме една рикша, нали, от балканчета ги заваряхме, такива по цял ден направихме. Нали? Аз те неща си ги имам от малък. После, между другото, това не ми е първият проект. Поне 10-15 пъти съм фейлнал до сега, нали? Това е вече първия ден, така се получава, нали? Вече правя пари от него, горе-долу се издига, нали? Минах през 3D принтери съм правил, минах през разни игри за телефони и мобилни приложения за ноутове, какви ли не тъпоти. И общо от новото седение на компютъра си пребах очите. Аз нали с момчето с перфектно зрение, дигнах диоптър до единица и си към батимо. Нали, това трябва да се оправи. И почнах да чета такива всеки научни изследвания там по PubMedicine и какви ли не работи, нали, как мога да... Абе, за очите, за мониторите, да. За такова и много задълбах в темата. Измислихме с някои приятели едно приложение за едно състезание. Де факто първите неща за Iris, то беше... Аз в началото беше само един тъп таймер, дето да. Нали, на всеки 30 минути ти излизава предвар, че почини се, стани от компютър. И не мога да разкараш, трябва да си рестартираш компютър. И това беше така началото. После екипа се разпадна. Не можахме да направим стартъп, аз си го продължих и съответно в момента просто си го инсталираш и то си работи. Примерно прави ти монитора, намалява ти синята светлина, така че да спиш по-добре, премахва ти фликъра от монитора и след такива неща, дето нищо не правиш, просто ти е много яко и мога да спиш по 20 часа пред компютъра. Да. Тоест има наука зад самото приложение. Да, мога да станеш свърх компютърчи. Свръххакерът. Страхотно. Добре, разкажи ми, много ми е интересно, когато ти дойде тази идея, ти се занимавал с нещо друго и скарвал си парите по друг начин. В момента това е единственият източник. Или? Не единственият източник. Да, тогава бях програмист в една компания, правихме игри, бачках си по цял ден. И през останалото време аз съм такъв, дето. Абе, просто не мога да ме правя нищо, да. Разбираш, не мога да се дойда. Да, разбирам. Бъда ли, постоянно правих тъпоти. И в свободното време правих някакви проекти. Да, напуснах работата, защото реших, че това е много готино, нали? Това е много важно, трябва да го направя. Другите момчета тогава... Значи, спечелихме това състезание за Imagine Cup, се казва. Да? Спечелихме го, разцепихме и аз, нали? Съм маняк, просто няма как да ги разцепя, като съм се фанал с нещо. И после викам, айде сега разцепваме, правим стартъп, взимам инвестиции, не знам си какво. Отивахме при тук инвеститорите в България. Казаха ни 25 пъти не. Аз не ми пука. Продължаваме го рамчета, напускам работата и бачка при 16 часа. Няма да изкараме пари, ще почнем после да изкараме. И нали, някакво така супер вдъхняваща речи. Абе, ние нещо не искаме. Не сме сигурни. Да. И умря проект за няколко месеца. Аз тогава напуснах работа, викам, не мога повече, писна ми дърва. Да работиш с някой друг, да. Или просто искаш да правиш точно това? Еми, гледай се, аз и преди това мисля да напускам, бех предишта при... И не съм сигурен дали на 2 години, бех събрал така 6000, това ми беше първият стартъп. Чакай. Ти си събрал някаква сума, която ти е била спестяване. Да. Не, извиня, че те спирам, просто това е много важно, защото много малко хора осъзнават колко е важно това да имаш гръб, финансов гръб, ти си спестил някакви пари, които си всяка история, която чета или епизод, подкаст, който слушам, предприемачите винаги имат такова мислене, че когато изкарват пари, те заделят пари за така наречените пари за черни дни, които в конкретния случай си позволили да, нали, да живееш, докато правиш това, което искаш да правиш.
Да, сега ще отговоря на въпроса, въпреки че това да ти го разказах не беше когато напуснах. Да. Значи, умният човек, интелигентният, финансово грамотният, се познава по това, че като изкарва пари, той прави още пари, разбираш ли? Да. Тъпият му даваш 5000 и той след един ден ги няма. Не знаеш къде ги е закарал, разбираш ли? Не знаеш какво се е случило с тези пари. Не, просто ги няма. Да. Дали, примерно, дали ще на казино ще ги е такова, дали по курви ще ги е дал. Нека да изчезват. И аз преди 2 години си бех казал, сега ще правя стартъп. Тогава бех на 17. Да. И към сега ще правя стартъп, бех събрал пари, защото правих хардвер. Правих 3D принтери тогава. И щях да разцепам с 3D принтери и бях събрал 5-6 хиляди лева. Да. Накупих части, изгубях там, тръгнах да продавам. Нищо не продавах, това беше тотален фейл, да кажем. Фалирах тогава, обаче не си бях напуснал работата. Защото, както знаеш, примерно като... И аз бех малък. И като кажеш на някой, нали, сега ще прави бизнесите, даде, ама изчакай, нали, да... Много си малък. Не много си, изчакай, нали, да потръгне, попази си работата, седи си на... Да, седи, на сигурното. Стил баба ти. Да, стил баба ти, играй на сигурно, не дей да напускаш работа, стой си в тази връзка, дето не ти харесва, стой си в тази работа, която изобщо не ти допада и ходиш на работа без никакво желание. Да, стил баба ти. Да. И аз тогава още ги слушах хората, викам, добре, нали, сега имам ги парите, сега ще се през останалото време, всичко, което ми остава, ще си дам за този проект. Между другото, тогава се запознах много хора, тогава си направих контакти от 5-600 човека, дето не се... Това ми беше първи момент, дето се срещнах с умни хора, разбираш? Да. Аз през целия ми живот, аз съм живял примерно на село като малък. Бил съм футболист, бил съм спортист. И просто хората покрай мене се забили някакъв... Значи те са талантливи, обаче не с предприемаческо мислене, разбираш ли? Окей. И тогава за първ път се срещнах с такива по-предприемачи, фейлнах, разбира се. Продължих си работа и мина една година, събрах отново 10 хиляди, тогава вече се бех подготвил повече, нали? Вече бях събрал 10 хиляди и викам, това ще е, сега напускам и ще пасна. Не ме интересува, не знам какво ще правя, просто total all in, разбираш ли? Познах първо, имах някакви идеи там за... Нямах никакви идеи още за мобилно приложение, нали? Значи Айрис тогава вече се беше разпаднал. Да. Аз напуснах юни мисче, Айрис се беше разпаднал май месец, защото аз бях студент тогава, първи курс и беше ученическа стеца. Да. И така 2-3 месеца не знаех какво да правя. И един ден тогава един човек ми писа, не, това е най-яката програма, но защо не се поддържа вече, това е супер якото нещо. И аз тогава си викам, добре, това ще го правя, заебам всичко става, нали? И си насочих само всичко. Само едно мнение, на един човек. И ще е толкова. Къде ако ти напишеш, че те обича, смисъл, какво ти пука? Да, какво ти пука, колко други хора има, нали? И жалко има един човек, ще има още 100, смисъл, все някъде ще ги намериш, разбираш? Не съм вярвал, наистина това е нещо страхотно и не съм вярвал, че има хора, които могат да се вдъхновят. При мен по същия начин сработи, когато започнах в лифт-то-лифт. Да тренирам и имаше хора, които ми казаха, супер много ме вдъхновяваш, супер много ме надъхваш. И когато обърнах назад към това, което те ми казват, осъзнах, че това е нещо, което искам да правя. Аз искам да надъхвам и вдъхновявам хората. Не е изкуствено, когато направиш нещо и хората са вдъхновени от това, дори напротив. И самия подкаст е точно това, което искам да направя. Искам да вдъхновявам. Така че това звучи супер, разкажи ми още. В смисъл, един човек ти е достатъчен, са. Просто той някъде от... Абе, от Австрия, абе, не беше от България. А чужденец? Абе, просто имейл ми написа, разбираш ли? От контакт страница, тя беше една супер грозна страница, с един супер грозен download бутон и никой не го са. Значи, първите... Безплатно. Аз трябва ти покажа графиката. Първите 6 месеца беше безплатен и никой не го ползваше. Всичките сесии бяха от мене. Всичко, дето някой го използва, бяха от мене. Обаче някъде съм го пуснал, аз поне спамен по форуми. Нямах си представя какво правя. И някой го е видял, изтеглил си го е. И като, човек, ти ми спаси живота. Това е най-якото нещо, дето съм го виждал. А то беше само един таймер, разбираш. И тъп таймер, дето ти напомня да си почиваш. Супер. И аз викам, добре, това е яко. Почвам го. Нали, айде да пробвам какво ще стане. Поддържаш ли връзка още този човек? Да, между другото, още си пишем. Той ползва ли софтуер? Да, бе, как не. Аз между другото с... Той ти е бета тестъра, така ли? Не, бе. Имах, нали, в... Според тебе как се стартира в началото? От 0 до 10 потребители? Не. Като имам продукт, който е някакво приложение? Като нямаш нищо. Как от 0 човека правиш 10 човека? Ами лесно. Намирам 10 човека, които мои приятели, които биха имали интерес, им казвам,
вижте, пробвайте този продукт и ми кажете какво мислите за него. Е, да, обаче, когато правиш иновация, не мога да намериш такива хора. Защо? Те не искат да го пробват. Защо? Ти, поне аз, съдейки по моите нещата, които аз правя, аз всъщност имам Facebook страница с над 30 000 лайка, която започна, първите 1000 човека бяха 120, аз си спомня много добре, когато ударих 1000, това беше за, да кажем, няколко месеца, една година, първите 1000 човека, от тях над 10% бяха мои приятели. Не всички от тях се интересуваха от BMW, но въпреки това те бяха подкрепили моята кауза. Така че, ако аз, нали, отговаряйки за себе си на твой въпрос, аз бих помолил мои приятели, които наистина имат интерес да опитат нещо. Дали им харесва или не. Това бих направил аз. Това се прави, обаче аз това дето правих, никой не се интересува. И аз даже не знаех какво правих, често казвам. Да. Никой не се интересуваше. И така имаше 10-15 човека, дето първите месеци, първите 3 месеци, те го ползваха. И аз постоянно им пишех. Ама ми спамех. Ама им бех най-добрия приятел. Разбираш, какво искаш? Абе, тук така и така, какво те боли? Нали, как ти го оправя? Какво прави? И постоянно ми спамех и до ден днешни им спама на тези хора. Разбираш, какво ми ти харесва? Какво мога да подобра? Вече имам един conversation, сигурно се едно по Skype си пристигам с 500 000 имейла. Дето, постоянно им пиша. Супер. И това де-факто беше в началото го правех специализирано, не за всеки. Правих го за такива хора, дето ги болят очите като мен. И за мен си го правих. Mm-hmm. Аз този проект си го почнах за мен и до ден днешен си го правя за мен. Де факто, ако трябва, какво искам да след 10 години, искам да стана киборг. Я знам. Искам да ти даде да си, както подкаста, да си свърх човек. Да. И, примерно, да ти позволи да седиш по 20 часа на компютъра без да те болят очите. Там има такива конектва ти с Asana, какви не месенджер, примерно за да не ползвам Facebook, да не си го време. Да. Има всякакви такива неща за продуктивност и дето си добавям за мене, разбира. Да, да, окей. И като си ги добавяш за теб, и те хора да почват да се кефат. И почват да си казват един на друг. Аз не съм последния месец за първ път дадох там $10 за реклама. При това не съм дал нито един лев и го дигнах от 0 до към 100 000 изтегляния. 100 000 изтегляния. Да, уау. Само от останалостта и само като си спам. Да, да. Всъщност това, което ти си направил, е много добър бизнес подход, не осъзнавайки как бизнесът работи. А именно да... Всъщност ти си дал стойност на хората. Ти разбираш ли, че ти си всъщност твой продукт не е бил самия продукт, ами всъщност твоите клиенти и това, което те имат нужда. Самия ти си свой клиент. Да. Тоест, ти даваш на себе си това, от което имаш нужда и питаш активно, се интересуваш от това, какво другите имат нужда. Защото когато в бизнес ти си мислиш, че създава един продукт и той е един гол продукт, който не искаш да развиваш и за тебе той е съвършен, ти няма как да успееш. Ти трябва да разбереш какво имат нужда хората. А не какво дава... Ти не можеш да продадеш продукт си, казвайки, това е ирис, купете си го. Ти отиваш при клиента и му казваш, теб те болят очите, моят продукт ще ти помогне. Между другото, най-добрият начин да правиш продукт е просто да си решаваш твоите проблеми. Защото знаеш, че имаш един клиент и това си ти. Да, при тебе това работи. Началото знаех, че имам един клиент и това съм аз. Това винаги ще работи. И в момента, смисъл, аз имам ирис навсякъде. Аз не мога да живея без него. Разбираш, той е като... Не като детето ми. Някой приятел, дето ми помага. Да, аз толкова си го правя за мен, че всичко, дето го има в него, си е за мен. Сам не знам дали го представям добре пред хората и дали... Напоследък се опитвам да го правя все повече за баба ми. В смисъл, примерно, последния месец така направих нещо ново, дето съм не достигна доста. Направих една версия, дето само я цъкваш два пъти и тя работи. И това беше първата такава версия. Дето без инсталация. Без инсталация, без нищо. Само цъкваш два пъти, включва ти, монитора ти автоматично се променя вече. Всичко е перфектно. Докато преди това, той има 26 страници на настройки, разбираш ли? Да. И аз съм си ги добавил за мене. Да, ти си ги разбираш. Или за хората, разбираш ли? Да. Примерно, искам това, моля ми го направиш. Викам, добре, след 5 часа му го прави, му правя нова страница с настройки. Да, окей. Okay. Нали, малко по малко ги махат някои ненужни настройки. Обаче от тези всичките разговори с хора, то стана нещо брутално заплетено. Да, и примерно някой като не е в сектата. Да. Аз да ли правя нещо като секта пред тези да, си, като... Да, окей. Да. И някой като не е в сектата и като погледне и седи, what the fuck, какво е това? Ама това е прекалено сложно, за да мога да си го инсталирам на компютъра, камо ли за да го ползвам. Ами да, това е готино. И в началото даже нямаше статии, аз не бях писал никакви статии, просто бях пуснал едно екзе от никакъв публичен, разбира,
те половината антивирусни го засичат като вирус, защото пипам, прямо блокирам ти клавиатурата да не мога разкараш екрана за почивки. Да. И това го засича като вирус. Или последно антивирус, не е вирус, бе, махни ми го. И те го маха, нали, обаче така стопът на етажа познавам което положението, което това го засича. И някаква страница с някаква екзера, разбираш, пресники стати, нали, с времето написах и стати, базирани на... Така синтезирах на по-нормален език научните изследвания, дето да мога си чета. Въпреки, че още работя в тази насока. Да. Ами да, ето, опростяваш нещо, защото хората... Всъщност, едно от нещата, които мен лично ми пречат да инсталирам някакви приложения, е когато не знам как да ги ползвам. И когато не знам как да... Всъщност, когато са прекалено сложни. Като се замислиш как работи Uber, как работи Skype, как работи Twitter, как работят тези масовите приложения, които са най-простите, но най-масовите. Instagram. Това са неща, които те трябва да са много простички, за да могат повече хора да ги разбират. Добре, и сега какво Iris има безплатна версия и платена версия? Има безплатна, платена, по-напълно безплатна, безплатна за 4 часа, без всеки има. Как го продаваш? Значи, това последното направих Iris Mini, което е абсолютно безплатно. Да? Има една Pro версия, която може да си купиш за $2 и ти дава някакви опции там, за, примерно за синята светлина да ти я намалява малко повече. Brightness area ти го контролира по различен начин. То просто като си го инсталираш и ти в един момент разбираш, че това е супер яко, обаче искам да си го направя още по-тъмен дисплея. Да. Тогава мога да направиш one time payment за $2. И това поне го направих наскоро даже. Да? Сега нали сме и? Август. И не знаех дали ще се получи. Защото преди това беше безплатен за 4 часа. А преди това пък беше напълно безплатен. А след това пък беше платено безплатен. Абе, както и да е. И направих това безплатното и седа такъв спама на хората. Написах, абе, едно 15 000 имейла за 3 дена. Разбирате, да. Просто разцепих по цял ден само имейли през 3 минути. Е, не ги ли потемплейтваш? Е, да, обаче, за да ме фан спам филтрите, аз ги спамах едно по едно. Ага, окей. Okay. Поне иска да свърши, разбираш? Да. Аз докато се научи как ги темплейтат, такова точно минат. И да спамих целия LinkedIn, целия Facebook, даже преди това си бех, нали, абе, яка маркетинг кампания според моите възможности. Писах статии във Facebook, такъв, дигнах си популяритито, както се вика. Да. И го пуснах и сега чакам, викам, сега ще се получи, няма ли да се получи. И само, примерно, на следващия ден, имам някой си купил Iris и аз за едно купуване. Много ясно. Не, е смисъл, аз преди това имах продажби. Да. Обаче, в един момент реших, нещо само платение на минало си достатъчно продажби и го пуснах. Пуснах една безплатна версия. И тогава всички спряха да купуват. Ами да, понякога безплатното не е... Не знам, за да използваш нещо... приятелката ми наскоро искаше да подари едни дрехи, които много ги харесват на други хора. И ги пусна срещу символични цени. Аз питах, добре, защо? Примерно слагаш на тази блуза 2 лева, ти си я купила за 25. Тя каза, защото аз не искам да ги продавам. Обаче не искам и да отидат при колекционери на дрехи. Искам да отидат при някой, който наистина има нужда от тях. И, тоест, тя по този начин отсява хората, които имат нужда от нейния продукт, от това, което тя продава или подарява. Така че не винаги безплатното ще бъде най-изтегленото. Да, помисли за това. Това може би ще ти помогне добре. Аз имам една много добра идея. Вероятно, може да си мислил за нея преди. Не можеш ли да направиш корпоративна версия на Iris и да свържеш с фирми, които имат над 10 000 служители и да им я предложиш? Е, сега това го правя. И? Е, нищо, просто го правя, смисля. То трябва малко подготовка, разбираш? Аз, да, разбира аз се, Iris, че трябва. Да кажем година. Да. Да кажем година, като преди 6 месеца беше някакъв. Значи хубаво е, чай да се върнем сега... На фейла. Дето напуснах и започнах Iris. Да, моля те. Тогава бях събрал 10 000 лева. Значи... На колко години? На 19. На 19 сам си събрал 10... Не, на 18. На 18 събрал сам 10 000 лева. Ева, аз съм бях програмист, човек. А, ти си бил програмист. Добре, окей. Смисъл, по-лесно, като си програмист, разбираш. Окей, да. И особено, като си доста добър програмист. Супер. И напуснах тогава. И не знаех какво правих, нали? Правих Iris там, пишех някакви версии. Малко по малко имаше дигане с по 2-3 сесии на ден, да разбираш някакви... Абе, много демотивиращо в началото. Да. Първата ми продажба я направих след 6 месеца.
6 месеца zero income. А, чак малко. Тогава се научих и да продам, защото значи започнах да... Става ми интересно просто за малко Google Cardboard. Това става тези виртуалните реалности. И си направих там едни очила от кутия от пица. И го пробвах и викам, това е яко, нали? Що не пробвам да го продавам? Поръчах от Китай някакви бройки, продавах там. И не съм продал много, примерно за един месец да съм продал 10-20 бройки, но видях, че върви, нали? И викам, това ще наливам, нали? Малко по малко пари да ми е допълнителен доход, освен... Защото Айриш виждах, че няма, не знаех дали ще се получи. Да. Ами трябваше все пак, значи трябва някъде да мислиш винаги за пари. Окей, да. Мисля, винаги трябва да имаш някакъв план. Не мога да напуснеш с 0 лева, да живееш при майка ти, нали, и да си предприемач. Не става. Трябва да имаш някакви спестяване. Примерно аз си бях подготвил 10 000. Мислех, че с 10 000 ще изкарам 6 месеца. Да. Нали, като даже водех гаджето в Париж тогава я заведох. С това гадже съответно скъсахме, защото останах без пари, нали? Да. Тежините не харесват. И почнах да продавам картони, почнах да продавам едни неща за мотора. Абе, много неща продах, но... На такива аз поне никога не бях продавал преди това, научих си първите уроци за продажбите тогава. Защото... Чел ли си нещо за продажби? Не. Не си? Не. Всичко си научил, както се казва и в предния епизод го споменахме, проба грешка. Е, гледай, аз съм чел много книги. Чел си много книги, аз... но не си чел нищо за продажби. И за продажби не бях чел, само скоро четох за продажби, обаче смисъл аз чета много книги. Смисъл, да. Може би... В живота ми съм дал към 5000 лева за книги. И то не е да. Романтика, да. Хари Потър, такива, да, ми да. Само бизнес. Продажби, okay. Автобиографии, разбираш? Да, окей. Okay. Добре, ще стигнем и до книгите, защото това е нещо много важно. Да, аз съм яко книгоманяк. Даже вчера поне бях на морето се, докато... Значи на отиване, бях за един ден на морето, да. На отиване слушах половината книга, връщам и защото не слушах. Първата продажба на Айрис направих след 6 месеца. Аз след 6 месеца и на 7-я месец направих още една. Представи си, за 6 месеца изкарах още $10. Айрис беше $10 тогава. За 7-я месец още $10. И... Това беше трудно. Смисъл, и още е трудно. Смисъл, аз не съм някакъв успял. Не знам дали мотивирам хората, но не съм някакъв много успял. Дали мъча се си направя... Лично за мен си много вдъхновяващ пример и това дали си успял в момента или че си успял след 10 години няма никакво значение. Защото хората, идеята е хората да се вдъхновяват, то всеки разбира успеха по различен начин. При теб успеха може да бъде да имаш N лева или да имаш 10 000 продажби на месец. Това няма никакво значение за другите. За другите успех за някой може да има семейство, за втори да има деца, за трети да е много добър в нещо, което прави. Така че това не е филтър. Не го приемай като. Само след малко си поговорим за това, какво мислим. Най-голямо удоволствие. Успеха и такова. Нали, трудно е много. В началото аз мислех да е... Поне не съм много лаком за пари, да. Нали? Винаги съм искал да си купа Ламборджини, примерно, обаче след като бях в Париж, карах такова и си начеших чешалото, така че и там. Тоест ти си взел Ламборджини под найем? Да. И смисъл това ми беше мечта от малък и вика, май ще си избъдна, докато имам пари, че после мога да умра, нали? Това ще съм бъде. И си избъднах, нали? И вече съм си начешал чешалото и това ли ми. Та, първите месеци Айрис беше donation based. И за 3 месеца изкарах точно 0 от донейшън и никой не искаше ми дарява. После го направих един месец да е безплатно, обаче поне съм пич и тоя месец ти тече само докато програмата ти е включена. Да. И то така и не ми стече на хората тоя безплатен период и пак 0 лева изкарах. После ми дойде гениалната идея да е безплатен 4 часа на ден. И тогава де-факто почнах да правя някакви продажи. Защото де-факто включва си го, той ти работи 4 часа и ти спира. Следващия ден още 4 часа имаш и ти спира. Mm-hmm. И някои хора просто си го харесват и си го купуват. Така направих вече тази година, началото направих по 10-12 продажби. На месец? Да, на месец. И... Абе, горе-долу закачих някакъв работещ модел, обаче
един момент осъзнах, че и това не работи. Сега примерно правя и рисмините, което е само one time payment, то е комбинирано с други, а е постоянно експеримент. Значи за мен е предприемач, просто постоянно трябва да експериментира и като нещо закачи да го прави много. Окей. Примерно за маркетинга, защото си нямах и да представя как се прави маркетинг, но така, че съм опитвал какво ли не. Примерно писал съм по форум, писал съм в коментари под... Има и разни, имам и разни конкуренти на другото. Писал съм в коментари по такова. Един първи път, дето ми се получи маркетинга, беше в Quora. Написах един отговор за нещо за C++. Въобще не беше свързано, обаче нещо избухна това. Явно много ми хареса на хората, имаше 200 000 преглеждания. Падна ми сайта там за няколко дена, не мога да си го дигна. Сайта, да. С сайта говоря. Да. И доста хора го изтеглиха, то беше бъгаво, някои си го харесаха, някои си купиха, така. Почнах във Facebook да спамя, преди това не бях много активен, само последах съм много активен. Не знам, може би... Ами, всъщност, според мен е хубаво да си активен във Facebook, още повече... Ти предполагаш, хора... ти даже май не ме намери от Facebook. Да, това щях да кажа точно как те намерих във Facebook. Попаднах на статия, в която Дани... доста ростър тон, няма да назовавам конкретни думи, беше нахранил хората, които са му казали, че няма да изкарва пари от Ирис. И това беше нещо, което страшно много ме впечатли тогава, още преди да имам идея за това, с което искам да се занимавам. Казах си, че искам да общувам с такива хора, които взимат такива решения и ги следват, съответно и ги сбъдват. И... Възможността да си говорим днеска с теб съвсем не е случайна и много се радвам, че изобщо го правим и статиите, които пишеш и начина, по който ръководиш бизнеса си в момента, аз смятам, че са много добро стартово ниво за всеки, който иска да направи нещо. Защото ако някой приема, че е лесно да си имаш стартъп, да си правиш стартъп, да си пишеш софтуер, че то да е прекрасно. Очевидно това не е така, защото няма под дърво и камък предприемачи, които да имат успешни стартъпи, макар че има страшно много читави програмисти в България. Така че ти си намерил нишата, намерил си продукта, вярваш в него, правиш го за себе си, той създава стойност и съответно това работи. Така че аз мисля, че си напълно на място си в този епизод и се радвам, че имам възможност, както казвам, да говоря с теб. Да ти кажа, че повечето хора си мислят, че е адски лесно. Дори аз си мислех, че е лесно. В смисъл, очаквах, нали, 3 месеца така да поръп, защото аз работя много, аз по 12-16 часа постоянно съм заед, постоянно съм в някакво лудно. Очаквах, нали, 3-4 месеца и да почна. Значи целта ми беше сега така. Как си го мислех в началото? Сега тук за 5 месеца разцепвам, намирам си 1000 човека, дете ще ми дават по 10 долара. Не ми трябва повече, 1000 човека. Това като го сметна на месец прави по 10 000 долара. Вика готово, повече нищо не ми трябва. 1000 човека, 10 000 за 6 месеца го прави. Значи човек не може да си представиш колко е трудно. Ако някой си мисли да прави стартъп и си мисли, че е лесно, да се отказва сега. Смисъл, просто много е трудно. И колкото си мисли, че е трудно, умножи го по 10 и е толкова трудно. No pain, no gain. И преди да започна, аз съм имал опит като програмист. Аз програмирам от 6-7 години. Имал съм опит като за психика, защото съм бил спортист, ходил съм на световно, нали? Не съм някакъв случайен, малко психопат съм, нали? Готов съм да бачкам по-много. И това го комбинира и си мислех, че е лесно и го умножи по 10. Да. В смисъл, адски трудно е. Не мога, особено първият долар е толкова труден, толкова първи долар направо, или лев, или стотинка. Хората си мислят, че е много лесно и може би това разочарование ги води към много провали, а когато има провали, това ги сваля психически. Разказвал ли съм ти най-интересната ми селс история? За да след лятото, не знам защо толкова бързо ми свърших парите, но явно почнах доста да свършвам парите и поне бях обещал на приятелката ми тогава да заведа в Париж. И викам, трябва да изкарам по някакви пари, нямах никакви в мен, разбираш ли? И тогава бях лятото на морето. И преди седмица бяхме на Слънчев бряг. История с вафлите. Yes, да, и продължай. И бяхме на Слънчев бряг, нали? И с приятели се разхождаме там по главната и една мацка ми подава такава вафла и ако успееш да излезеш за 50 крачки, там нещо ми обяснява, печелиш 50 лена, нали? И аз бях бахтата пъта вафла, ще изям, нали? Трябва, аз не мога да изям. И след една седмица си викам, това ще го пробвам с тези вафли, нали?
Що по да не го пром? Сивах аз там 5-10 лева имах, не знам колко бех останал, но бях яко фалирал. Ама яко тотал фалит бе. И отивах на едро аз магазина и отивах, ами имате една кутия с вафли тук, искам да купа. И те ме гледат, само една кутия ли? Ние тук, аре моля ви се, една кутия тук ще запишем така. Купих една кутия с вафли. Вечерта отивам по улиците и с един стиропор, написал с червило, нали, точно тези същите думи, ако успееш да издадеш вафлата с 50 грачи, печелиш 50 лева. И опитът ти е 5 лева. И почнат като циганите да викат. И така, ако успееш да издадеш тази вафла за 50 грачи, печелите 50 лева, цак, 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 3 часа тотал игнор. От 7 до 9 тотал игнор. И тогава, един човек, се да видя и задея вафлата. Аз казвам, това просто няма как да го изпусна. Ама с колкото гърло почнах да говоря, нали, една, две и хората им стана интересно. Да. Нали, 5, 6, 50 крачки. Не можа да издея. Имах 5 лева. Втори, трети. Така, почнах ги и за 2 часа навъртях към 500 лева. 500 лева? Смисля, защото те им стана интересно. Те им стана интересно на хората. За 2 вечери мисля, че към 1000 лева изкара. Дали, това ми е... Защото де факто беше много ключово, беше първият човек, дето се нави. Защото от него аз си използвах възможността на Макс, нали, така че да събера, нали, разбирам малко човешка психология, така и си използвах Макса, така че да събера attention, защото те хората на морето им трябва нещо да се забавляват. Те тъпят. Зрелище. Да, трябва им зрелище и аз бех зрелището. И между другото на следващия ден всички ме познаха в курорта. Целият курорт ме познаха. Поздравяваха ме, даже се снимаха с мене. Къде се случва? На Китен. На Китен, окей. Okay. Ами ти явно добър... Колко дена го прави това? Едва, защото ми писна. Значи аз поне не съм от много разговорили, аз съм малко интроверт, съм си от малък. И просто ми писна, заболява гърлото, аз цяла два дена вика като циганин, да. Баш като циганин с поничката на плажа. Между другото си мислих и царевица да продавам, балите, да. С вафлите изкарах повече. Те бяха то си. 1000 лева за два дена не са лош инкъм. Всъщност има много хора, които и като предприемачи не изкарват толкова. Сигурно е било за твое добро да си само два дена там. Нищо чудно да те надуши някой от местните и да ти да събира такса спокойствие. Важното е, че се получи с това. Да, не всеки би го направил. Още повече не всеки би преборил страха си от това да говори пред хора и да говори... наистина се прави на палячо, за да може да изкара някакви пари. Аз затова много съм за да си напуснеш работата без да си готов. Много съм за да заредиш университета. Много съм за да рискуваш яко. Колкото се можеш повече да рискуваш и да разцепваш. Защото когато си фалирал, когато нямаш пари, когато ти е трудно, когато ти е тежко, когато плачеш, те неща те карат да ставаш по-силен. Разбираш? Да, малко хора го осъзнава това. Че това, което не ни убива, наистина ни прави по-силни. Те неща ти дават сила. Примерно, аз това ако имах пари, никога не би го направил. Обаче просто бях гладен. Разбираш? Когато си гладен, мога да направиш всичко. Има някои хора, които казват, че достоинството им пречи. Това има чест, достоинство, не могат да го направят, не могат да си го причинят. И... Те никога няма успеят. Ако не си се направил на глупак живот ти поне 1000 пъти, не си успешен. Мисля, ако не си фенал поне... Абе, бая си трябва, смисъл. Аз и досад съм фенал поне 10 пъти. Смисъл и брутални фенал. Да. И хората са ми се подигравали много пъти. Да не мислиш, че Ричард Брансън или Илон Мъск или който и да е от тези хора, за които не разказват легенди, не са фейлвали. Няма такъв човек. Значи, честно им биографията и на двамата и мога ти кажа, че Илон Мъск не е фейлвал. Илон Мъск не е фейлвал. Илон Мъск никога не е фейлвал. Копелето много е добър. Еми, значи не знам. Значи още от малък да правя някаква игра там, продава за 500, после Zipto. А между другото, то просто го е нацелил. Смисъл, то просто... И кой PayPal е нацелил? Не, преди това и Zipto. Ти чел ли си му биограф? Не съм още на Илон Мъск. Преди това е пил нещо като Yelp, това дето с картите са. Okay. Продали се го там за 200 милиона, купил си Макларен, щупил го, това се направил пенсия. Макларен е феноли? Да, то... Това е колата на мечтите ми. Трябва да му прочетеш просто. Да, не със сигурност. И то това е преди PayPal, нали? Да. После правят PayPal, много интересен човек. Правят PayPal, продава го, после се почва. Най-близкото, което е било до фейл е 2008, там когато и SpaceX и Tesla, всичко се разпада, жена му го зарязва, нали? Обаче пак не е фейл. Окей.
И той е то наистина... Това ми е един от идолите, където ме вдъхновява. Мисъл, не знам дали някой ще стана нещо близко до него, обаче е човек, който вдъхновява много. Препоръчваш биографията му на всички? Да. Това е една от книгите. Тя излезна скоро? Между другото, да, с много купон книги. Още като излезна $50 да остат книги, знаеш? Верно. Кой ще мога да дам да купам? Не, имам и на български, сам скоро си я купих и на... Не стига, че имам на английски, купих си и на български, толкова ми хареса. Еми, супер. Да, не, бих я прочел с удоволствие. Аз в момента чета доста... Старая се да ми остава време, в което да чета. В момента даже чета на една книга, която Лазар ми препоръча. На Айн Ранд, Арнолд. А това си справи ремена. Уникална книга, много ми харесва. Благодаря на Лазар, че ми препоръча в миналия епизод. Добре, Дани, така сме се говорили за книги. Ти какви книги би препоръчал на хората да прочитат? Освен биографиите, разбира се. Между другото, да ти кажа, най-книгата, която най-много ми е променила живота, е за сваляне на жени. Без възди. Значи на Марк Мансън, Attract Woman Through Honesty. Това е един приятел имах, който... Абе, се си имал тези свалячите, дето ходят по улиците и свалят жените. Да, пикъп артист. Да, пикъп артист. Как се казва? Кой той е? Да. Не, че... Защото аз имах един такъв приятел, той не, даже ги обучаваш как да го правя. Не, не чак толкова, просто каза, че е чел, вика, че това е много яка книга. Не, викам, що па на я прочита, и те, трябва да се интересуваш всичко, значи трябва да ти интересува всичко. И, абе, много добра книга, бе. Направо, мисля, толкова нещата, които аз вярвам в текстите, все едно беше отражение на нещата, които аз вярвам и... Абе, беше много яка книга, много ме изкефи. Това е, може би, топ в листата ми, а автор е някакъв... Абе, никакъв. Марк Менсън. Марк Менсън, как да... Атрактуваме... Как да привличаме жени чрез честност. Не съм я чел на български мозар, може да има и на български. Значи аз поне заговорихме, че слушах на Робърт Грин. Бях си купил The Art of Seduction няколко години преди това. Бех си купил и четох, обаче на Мекев, защото говореше много за манипулации и такова. Да. Виж, аз не съм хора, който обича манипулации. Гледам съм един от честни. И така именно това. Другото, само скоро The Power of Habit се казва. Трябва да видя някакъв чарловски какъв беше там, обаче много добра книга, говориш точно, че... Е, добре, как попадна на тази книга, ако не знаеш кой автор? Ма не, аз имам такъв лист, дето съм си записал, това трябва да го почита, разбираш. Окей, в Goodreads или? И в Goodreads, да, и в Goodreads имам. Masters of Doom, като за програмиране, това е историята на... Как се е направен First Person Shooter на Джон Кармак и Джон Ромеро, страшно добра книга, нали, като за програмисти, за предприемачи. Автобиографията на Илон Мъск, на Ричард Брансън, автобиографията не ми харесва много. Обаче на Илон Мъск много добре. На Пол Алън скоро четох The Idea Man, това е историята на Microsoft. Мисля, аз страшно много книги мога ти препоръчам, страшно добри, но... Тази за свалянето за жени, много добра, не знам що. Нали, малко не по темата, обаче наистина като... Абе, за живота ти помага. А от художествените, примерно, наскоро, при 6 месеца, да, Алхимист на Пауло Коелю, много ми хареса. Чел съм го, да. Алхимист много ми хареса. Тим Ферис даже наскоро беше говорил за тази книга. Тим Ферис, малко не ми харесва заглавието на книгите му, но имам ги, трите съм си ги купил. The 4-Hour Body. Знаеш какво е в... Значи аз поне като ги прочета и носа на село. И влизаш в една стая на село и те са кули с книги, разбираш, и към 400 книги сигурно и те са само такива за бизнес и на английски. Значи ако някой ме ограби там, ще става милионер. Добре, няма да казваме къде ти е селото, добре, кажи ми някоя книга за бизнес. Той става милионер, ако ги прочете, разбираш. А, той ако ги прочете. Ако не разбира. За бизнес някоя книга. Zero to One на Питър Тиел. Zero to One. Много добра. Такива Далин, Стартъп, в смисъл всичките съм ги чел, обаче не ми кефат. The Wire Loop. Да. На английски ги четеш. Е, няма как. Де българските преводи, знаеш колко са смотани. Да, българските преводи, аз съм намерил, че някои книги знаеш, не съм научите. Прямо ужасен превод беше Start With Why на Симон Синек. Имах я на български. Ужасна, човек. Не знам, после си я купих и на английски, да видя дали е толкова ужасна. Сега не, просто нямах време да прочита.
Обаче мисля, че и на английски ще е по-добре, само му изгледаш клипчето, разбираш. Да. Клипчето да. Му е много добро, обаче книгата да. Просто е разтягана на лукуми да. Покрай. Така, еми, то по принцип в индустрията на personal development като цяло хората са много критични, защото усещат, че повечето неща идват от Тони Робинс, от Стив Кови. Чел ли си 7-те навика? Значи, ако ти кажа, това до половината съм прочел, имам да си дочита. Това не е книга за един път, нали знаеш? И да, то е като Think and Grow Rich и How to Win Friends and Influence People. Да, е много мои да, любими книги, на Андрю Карнеги и на Наполеон Хил. От миналото да ти кажа, тези двете книги, Think and Grow Rich съм я чел за първи път, в когато бех на 13 или на 14. Още два пъти съм я чел. И между другото интересното е, че когато четеш книга втори или трети път, винаги научаваш нещо ново. Да, така е. Не е толкова добра книга, но е добра. Разбираш? Мисля, някой казва, че най-добрата книга. Не, всъщност там тайната ти е, че Thoughts are things. Нали? Каквото си мислиш, това ще стане, което мен ми е малко... Не вярвам много в това. Нали? Може си мислиш по цял ден, че ще ти паднат пари от небето, но да не ти паднат. Чел ли си Кехо, подсъзнанието може всичко? Имам я, обаче не съм я. Е, прочети я, тя е за един ден. А, не бе, чел съм. Тази съм я чел, даже когато... Или... Значи една за да, мисля, че точно тази... Подсъзнанието може всичко. Точно тази я четех на един от тези старите телефони Nokia, когато бях на... Еми, точно преди да се класирам за световното погребане тогава. Точно тази книга мисля, четех и много ми повлия, защото мислех такъв позитивно преди това. Следваш, сега ще ги разцепя. За мен това работи. Да, бе, ти го показваш с присъствието си тук, че за теб, когато имаш вяра в нещо, работи. Самия факт, че Ирис работи, е породено от това, че ти мислиш за това. Мислиш за това, че ще разцепиш с Ирис. И да, мисля, знам ги за тайната там с начало и за такива работи. How to Influence and Influence People, наистина много добра лекция, трябва да прочете. Карнеги, аз мен ми е с физика също. Което, значи, обзорето ти показва, че аз имам едно много нещо популярно, не го казвам, винаги на никой не му пука за теб. Мисъл, винаги трябва да мислиш win-win, винаги. Мисъл, ако мислиш само за себе си, никога няма да постигнеш нещо. Не да използваш хората и да манипулираш, ами просто хора да търсиш, винаги да погледнеш човека от неговата гледна точка, разбираш, и да търсиш как да му помогнеш взаимен бенефит, такива работи. И точно за това се говори в тази книга. Ще го срещнеш и в 7-те навика. Там е доста добре описано. Това са много интересни книги. Аз някои от тях съм ги прочел. Например, Наполеон Хил. Мисли за Богатя е книга, която мен страшно много ми хареса. Чел съм я само веднъж. Андрю Карнеги, Дейл Карнеги с неговата How to Influence and Influence People. Това е много яко. Книгите са много, много добра основа на знанието. Кажи. На Хенри Форд автобиографията. Автобиографията на Хенри Форд. В Мисли за Богатя и за Хенри Форд се говори доста. Друго си да му прочетеш автобиографията. Как човек от фермер ставаш най-големия бизнесмен на Америка. В смисъл, просто този човек разцепва всички показатели. Значи аз затова чета много мраза художника. Винаги чета автобиографията. Бих препоръчил, четете автобиографията. Чел ли си Анди Андрюс? Анди Андрюс. Заглавието? Ами на английски е The Noticer. Не. The Noticer Returns. Не. Окей, okay, добре. Това биха били интересни книги, защото там се говори за биографията също. И Майкъл Галдуел, Outliers. Мисля, че две-три книги съм учил. Едната е The Outliers, другите... И Майкъл Гладуел. Да, точно така. Да, няма значение. Значи, не съм... Аз как ти казах, не съм ти казал, обаче аз напуснах университета, бех много слаб в училище и направо съм си неграмотен да ти кажа. Обаче пътчета като ти се разцепва. Всека свободна минута, примерно аз ти казах, че свободното ми време, примерно когато пътувам с колата, аз не слушам музика, аз слушам книги. Да. Разбираш ли? Защото просто нямам друго време, което... Да, което можеш да четеш. И преди в училище, знаеш какво правих? Отивам на училище, тогава си бех купил Kindle и 4 часа чета книги. Разве 4 часа чета книги, докато съм на училище, прибирам се в метрото, 2 часа чета книги. И той, мен това не беше училище. Аз да. Нищо не съм научил от това училище. Да, okay. Само един цитат си спомня на един мой учител. За 4 години само това ми грабна вниманието.
ако видиш, че всички бягат в едната посока, бягай на друга. Да. А знаеш ли кой е Тай Лопес? Да. Ламборгини Тай. Яко скам е той. Този яко скам, понеже знам, че сега е популярен и постоянно ми излиза, аз нали, да, винаги търся такива, да, за успех някакви, да, ми излиза като реклама този, да, същия, да, умник. И този яко скам просто. Всъщност знаеш ли, че неговата философия е, че човек забогатява най-много, когато чете книги? Този яко скам, не ме интересува това. Не, просто има интересна гледна точка. Да, не, може, защото... може би има нещо. Да. Там има в неговия гараж, всъщност има паркирано Ламборгини, обаче от всякъде в гаража е пълно с книги. Той чете стотици книги на седмица. Не съм сигурен, че ги е прочел. В смисъл, аз съм гледал и имаше, значи преди да стане такъв спамер, какъвто е сега, имаше там едно клипче в TED, дето, да, защо чета по една книга на ден, да, нещо, да, такова. Разбирам му философията, да, важно е, четеш книги, ама не става само в четане. Да. Ще ти изпратя едно епизодче на един мой много любим епизод в подкаста пак. Просто е така, за той е 2 часа, мисля, че сега ще отделиш някакво време да послушаш. Може би ще си промениш мисленето за него, но никой, нали, не казвам, че застъпвам за него, просто казвам, че има някои от нещата, които той каза, а които ги намирам за много важни. Значи, да. Като го слушах, поне го заслушах малко, то не, от психологията става интересно. Значи не, няма лошо, обаче аз просто не вярвам в тайна. Аз не мисля, че има тайна на живота. Не, той не говори за тайна. И още като го чуеш, ще ти кажа 3 неща, които са супер тайна и ги открих. Това е начин да продаваш. Това не е това, което той мисли. Не, аз не искам така да изкарам пари. Сега е много модерно да използваш думата тайна. То винаги е било модерно. Значи, коя книга слушах, чай да ти кажа. Когато слушах на Робърт Грин, 48 Walls of Power. The 48 Walls of Power. Okay. Нямам дали си я чул, обаче тя е много интересна, защото разказва... Абе, да кажем, че е по-така, не е много за искренност и честност като тази, която я препоръча, обаче па разказва истории на Клеопатра, примерно, на крал Луи 14, на Наполеон. И разбираш, много по-интересен начин ги разказвайте. Тогава всичките са били едни манипулатори, разбираш. Разказва как са се издигали хората. Много страшно добра книга. Нали, не го одобрявам. Малко като Game of Thrones. Да, малко като... Ама истински Game of Thrones. Да, истински Game of Thrones. Малко не одобрявам философията му, че всичко е манипулация, обаче пък като книга е страшна. Добре, какво е успехът за теб? За мен човек е успял, когато е постигнал мечтата си, каквато и да е тя, колкото и голяма да е, без да е използвал никой. Без да си се възползвал от някой друг. Защото, като се замислиш, помисли си повечето ти интеракции с хората, колко пъти си премълчавал нещо, само защото искаш с този човек, примерно, да... Абе, просто да не се скараш. Аз, примерно, едно от нещата, които през годините си... Малко съм груб с хората, сеща се, малко съм... Директен. Прекалено директен и много хора обиждам. Много хора не ме харесват точно, защото им казвам истината, разбираш. Да. И смятам, че един човек е успял, при живота си да е директен с хората и да иска. Мога да не е постигнал нещо, мога само някакво семейство си направи. Такова просто, ако е бил честен при живота си, аз уважавам такива хора. И дори някой като мен, като група, аз това го уважавам. Не е съзнателно груп, просто за да бъде група, ми просто е директен и искрен. Да, точно така. Okay. Добре. Да, разбира се, не е някой просто, който те храни, разбираш. Да, има и такива хора. Но, например, много малко хора, това е в днешно време, много рядко, ценно и аз много го уважавам, искрените хора. Това е просто толкова рядко срещано качество. Някой те погледне в очите и си му много добър приятел, да знае, че нещо не е наред и да не те излъжи, ми така, пич, това е грешно, ти си тъп. Да. Аз много уважавам такива хора. И важно е да имаш, може да нямаш много приятели, но важно е да имаш един малък такива човек. Добре, знаеш кой е Джим Рон? Не знам.
Не знаеш кой Джим. Добре, а всъщност Джим Рон има един цитат, че човек е средното на петимата души, които прекарва най-голяма част от времето си. Да, това го знам. Това го знам. Да, разбира се. Всъщност ти осъзнаваш, че когато се обграждаш от хора, които имат предприемаческо мислене, хора, които искат да се развиват, е в полза за теб самия. Когато в началото каза, че не си имал такива хора около себе си и като си ги проимал, нещата са започнали да се случват. Ние си в днешно време нямам такива приятели. Според мен не е някои хора казват, че трябва да имаш ментор така, но според мен това не е много правилно. Тези знания мога ги вземеш и от някоя автобиография, разбираш. Те умните хора, най-великите хора в историята, те са умрели. И просто няма как да се запознаеш с тях. Обаче в повечето случаи са си написали всичко, което знаят. Всичко, което знаят, са си го написали на хартия. И толкова много неща мога да научиш от тях. Мисля, ако тези пет човека спирал са пете, нали, най-велики хора, с които може да си, да. В Наполеон Хил има така теория, че нощем е имал съвет от 9 души, с които се е срещал и с които е си е говорил. Да, че дори са въображаеми, знам. Да, те са въображаеми. Той един вид се е обграждал с тях. Добре, това е хубавото на живота, че сега казва някакви тъпоти. Примерно след 6 месеца, като си чува някои неща, дето съм говорил преди 6 месеца, си викам, боже, как мога си бил толкова тъп, бе, момче, как мога си говори такива простоти. И съм сигурен, че след 6 месеца ще казвам също за половината неща. Това е много интересно, защото аз заради използвам абсолютно същия цитат миналата седмица. Каза, нали, преди еди колко си време, като се чуя и си казвам, ай, колко съм бил тъп, Да, в настоящия момент имаме знанието, което имаме сега. Преди не сме били способни да разсъждаваме така, както разсъждаваме. Обаче това е важно, между другото. Важно е да... Ако това не се случва, значи правиш нещо грешно. Ако не се променеш? Да. Ако не се развиваш? Да, правиш нещо грешно, защото не порастваш, разбираш. Не. Еми, не всеки има нужда да порастваш, както не всеки има нужда да е успешен. Защото успеха и порастването си е... То си е разбиране за... Човек го усеща и го чувства сам за себе си. Да. Добре, говорихме си за успеха. Има ли неща, върху които се основава успеха според теб? Има ли някакви специални навици, кое е важно за теб? Разкажи ми нещо за нещата, които правиш и които ти помагат да вършиш толкова много и да четеш толкова много и да се развиваш. Аз мисля, че това е вътрешно. Мисъл, просто аз познавам такива хора като мен, дето просто не мога да седат на... Не мога да си почива, да ти знаеш, че това е по някакъв път е лошо. Аз мога да кажа, че аз съм може би работохолик, така да се кажа. И винаги съм бил, смисъл, дори преди да съм с програмиране, така бях в спорт, аз постоянно мислех за спорт, постоянно това не беше в главата, нищо друго не ми е в главата. До степен до така, че си вманячаваш, побъркваш се с това нещо, дето правиш. Просто с това спиш. Аз, примерно, като отида някъде на ваканции, някакво отвътре ме чувърка, разбираш. Ако 2 дена, примерно, мен писва. Като отида на дискотека, примерно, данса половин час, такова, обаче в един момент не мога, трябва да се върна и да бачкаме. Това ми е всеки... И... Едното е честно, според мен. Смисъл, не знам дали много хора са успяли с честност, обаче аз искам да успея с честност. Второто е навици. Просто трябва да си изградиш правилните навици. Примерно всеки ден да ходиш на фитнес, а всеки ден ходя на фитнес. Не знам това дали е нещо много хубаво, но със сигурност ти дава ментал буст. Нали? Трябва да си приемаме тялото като... Еми да знам, като едно дърво, нали? Трябва да го поливаш всеки ден, за да расте. Трябва да си апгрейдваш мозък всеки ден, като един софтуер. Малко за... Винаги трябва да растеш. И в един момент ще се получи смисъл. Аз за моите години съм постигнал доста неща така, доста добър програмист съм, като спортист бях добър, бях в националния отбор, ходил съм на световно, имам си стартъп, някои хора гледат на мене, изкарвал съм доста пари така, повече от на някои хора, майката, бащата и цялата рода взети заедно, нали, и това преди да стана на 18. Сам ти казах, че бях събрал 10 000 тогава за някакъв кратък период от време.
Едно от най-важните качества на успеха е, че това да ти казах. Има хора, дето... Ими даваш им някакви пари, те след един ден изчезват. Докато има други хора, които даваш им 1000 и те ги правят 10 000. И мисля, че това е най-важното качество. Ако говорим за паричен успех. Да може да увеличаваш парите или? Ими не бе, то си ти е отвътре смисъл да... Просто да си прави сметка, да смяташ някакви работи. Примерно, не може да изкарваш 500 лева, да работиш като барман, продавачка или нещо и да... И да си купуваш Prada, смисъл как да ти кажа. Или да си купуваш iPhone. Не бе, iPhone е окей, просто не може да... Трябва доходите ти да се мачват с начинът ти на живот. Нали? Не може да изкарваш 500 лева и да ги профукаш за един ден за някаква вечеря в някакъв скъпарски ресторант. Нали? Примерно аз... Ама защо да не можеш? Защото е грешно, в смисъл така не се постига успех, защото ти ще ги похарчиш и после гладуваш един месец и ще искаш пари назаем. Мисля, аз през живота си не съм искал пари назаем от никой. Не знам в бъдеще дали това ще се промени, обаче просто ни дори без работа, без такова, знам как да правя си сметка. Мисля, ако тотално фалирам, ако живея до кофата, ще си намеря работа. И няма ми е трудно, смисъл. Те хората ме познават, че съм добър. И че си честен. И това не знам сега дали е толкова важно. Качество, да. И за това ме познават. Супер, добре. Ами Дани, ще ти задам един въпрос, който задавам и ще задавам на всички мои гости. Въпросът е, ако можеш да се върнеш с машина на времето, назад към себе си, в период, който ти сам решиш, каква информация би дал на себе си? Какво би си казал? Каква книга би си дал? Каква информация би си дал, така че да промениш живота си? Знаеш, кое е най-хубавото нещо в живота ми? Не съжалявам за нищо, брат. За абсолютно нищо. Нищичко. Толкова аз за това може би и така отвътре дори някои дни са ми много трудни, аз съм много щастлив. Защото цял живот съм правил това, в което вярвам, това, което искам. Борил съм се за нещата, които искам да постигна. Борил съм се за мечтите си, въпреки че всички са ми се подиграли, когато почнах, примерно, със спорта и с... Винаги... Да, съм бил аутсайдер през целия ми живот, обаче винаги съм се борил като куча. Разбираш, за всичко. И нищичко не искам да проблема. Имам невероятни спомени, моменти... Всичко е толкова яко, че не искам грам да промена. Добре, окей. Okay. Значи много, много... Истинско и седейки тук срещу теб, го усещам до кое е това нещото, което научи и все пак би се радвал, ако го знаеше по-рано. Значи не бих се радвал, ако го знаех по-рано, но примерно научих, че не трябва да слушаш никой. Трябва да се питаш така, да... Си говориш, нали, много хора ти дават съвети, майките, баща ти, баба ти, леле ти, гаджето му, стрика ти, всички. Нали, всички ти дават съвети, но просто трябва да застанеш така на едно тихо място, да се усамотиш, а се питаш така вътрешно, какво искам наистина да направя, да постигна, кой искам да съм, даже не какво искам да постигна, ами кой човек искам да съм. Кой искам да съм? Кой искам аз да съм? Не. Да, въпросът е кой искам да съм аз, да, а не кой човек кой искам хората да виждат. Да, точно така. Това е пътя към щастието, според мен. Супер. Много ти благодаря, че беше мой гост, че успяхме да си поговорим за всички тези супер яки неща, за Айрис, за книгите. Ще поддържаме връзка и се надявам следващия път, в който мой гост в подкаста, да можем вече да си говорим и за нови успехи, за нови за милиони, книги, за ламбурджините. За ламбурджините и за милиони. Пожелавам ти го искрено и ти благодаря още един път, че беше с мен. Мерси.